Въпреки че се очакваше работодателите да проявят интерес, в Русенска област все още няма регистрирани еднодневни трудови договори. Те бяха регламентирани с последните промени в Кодекса на труда и касаят професии, които не изискват специална квалификация. Очакваше се такива да сключат лица, които през летния сезон се занимават с обработка на насажденията и прибиране на реколтата от плодове, зеленчуци, розов цвят и лавандула. С един работник могат да се сключват еднодневни договори за не повече от 90 дни. Те не могат да бъдат с продължителност различна от 8 часа. На този етап има интерес само относно процедурата. Нямаме регистриран все още в Русе такъв договор. Предполагам, че работодателите, сега това е мое предположение, изчакват да видят дали ще правим проверки, за да ги успокоя, от понеделник почват проверки. Ако установим лица без каквито и да е било договори, ще бъдем безкомпромисни, глобата е до 15 000 лева. Иначе няма съществена промяна в картината на трудовия пазар. Новото е, че в бюрото по труда е назначен кейс менеджер. Той ще бъде посредник между пазара на труда и хората, които са трайно безработни.